Здравейте, приятели! Днес отново съм в Финландия и имам да ви покажа нещо наистина интересно. Един употребяван харвестър Ponce Scorpion King с H7 глава. Елате ви покажа главата. Машината е оборудвана с харвестърна глава H7. Машината е 2017 година с доста сменени части и направени ваши ремонти. Крана е C50 10 метров. Ponce Scorpion предлага перфектна видимост, понеже крана е над самата кабина и е много подходяща машина за работа в гъсти гори. Нека да погледнем и кабината. Машината е оборудвана с 800 гуми, които са по-широки и подходящи за блатисти почви, но ако искате, може да бъдат сменени и с стандартните 710, които са най-популярни в България. Кабината на Скорпиона е ненадмината с своята видимост. При Скорпиона кранът е разположен над кабината и заради това оператора има перфектна видимост към дървото, към което ще поваля. Машината е оборудвана с допълнително осветление. Ново поколение компютър, което може да бъде с български език, камери, удобните джойстици, слънцезащитни штори.